Проект приложение на хомеопатични лекарствени средства и алтернативни начини и средства за профилактика и лечение при дребни преживни животни има за задача стимулиране на интерес с цел избор на подходящи стопанства за прилагане на иновативното предложение, както и предстоящото разширение на партньорството за реализация на новаторския проект с други участници, притежаващи практически, научни, технически, организационни познания, имащи отношение към постигане целта на проекта. Провеждат се работни срещи на партньорите по първа фаза, правят се проучвания за традиционни народни практики от фермери и специалисти, за профилактика и лечение извън конвенционалните методи и по този начин привличане и на нови партньори. Провеждат се информационни семинари за земеделски стопани, техните организации и други заинтересовани лица с цел предоставяне на ползи, свързани с идеята на проекта и привличане на нови участници. Предвидени са и демонстрации в земеделски стопанства, партньори по проекта с цел предоставяне на прилаганата при тях дейност, свързана с идеята на проекта и привличане на нови стопанства в оперативната група. Какви са основните ползи за лекуваните животни и обществото? Прилагането на хомеопатични средства в овцевъдството може да спомогне за предотвратяване на болести, укрепване на имунната система на животните и намаляване на стреса при тях, като същевременно се избягват химическите препарати и техните странични ефекти. Няма данни за вредното влияние при консумацията на животински продукти, третирани с хомеопатични средства. Основно хомеопатията при животните се прилага в сферата на дерматологията, гастроентерологията, травматологията, инфекциозните заболявания и психоемоционалните проблеми. А ето какви са ползите. Липса на нежелани странични реакции. Липса на карентни срокове. Във ветеринарната практика фармакокинетичните параметри имат значение и за определяне на времето между последното третиране и момента, в който количествата остатъчни лекарствени вещества са по-ниски от максималните допустими, които не създават опасност за здравето на консумиращи продукти от третирани животни. Достъпна цена на хомеопатичните лекарства. Прилага се при остри и хронични случаи, както и при профилактика. Подкрепят се собствените оздравителни възможности на организма. Биологичното производство на продукти изисква високи стандарти за хуманно отношение към животните и високи стандарти за производство чрез използване на естествени вещества и процеси, което прави хомеопатичните препарати изключително подходящи за прилагане от биологичните ферми. Допълнителната медицина изисква нов тип познания относно механизмите на действие, проверката на автентичността и начините на приложение. Използването на хомеопатични средства често се основава на превантивния подход към здравето, като целта е създаване на по-балансирана среда за животното и подобряване на неговата устойчивост към инфекции. Чрез приложението на хомеопатични средства се цели не само да се лекува, но и да се засили естествената саморегулация на организма, което определя хомеопатията като регулаторна терапия, която стимулира индивидуалната имунна система и метаболизма, водейки до възстановяване на физиологичното равновесие.